Да почвам ли? Години? 18. Почти. Как се казваш? Викат ми Шеки. От Шекспир. Защо си тук? Заради кинтите. Това е моята улица. Не съм си я избирал. Попаднах на нея без да искам. Тук ние диктуваме правилата, за да може тя да е приятна и хармонична. На моята улица всички плащат, иначе боли. Ако тук не се познаваш с никой, ти си никой. Не ме гледай мене, брат си гледай, ще те изпревари. Ще влезе преди тебе в панделата. Много амбициозен. През последните месеци ви извършил още 3 побоя. Успехът му по литература е отличен и мога да повярвам, че е постъпил така със свои съученици. На Запад момчета като тебе пишат романи. Печелят милиони. Сега съм куче, от което те е страх. Щом те погледна, всеки демон виждаш в мен. Но аз под козината ти следи видях. Но ти за мен вече си храна. Стоп! Бавиш. Не мисли. Като мислиш, бавиш. Като бавиш, падаш. На моята улица трябва да се научиш да си сам. И никой да не разбира какво и как го правиш. Иначе и да бъдеш, и да не бъдеш, това е положението. Въпрос на оцеляване. Изглеждаш доста нелепо пред всеки, който разбира от Шекспир. Кой толкова разбира от Шекспир? Въпросът е да гепат парите бичовете. Гепат курва. Победихме ли, бе?